Щеше да засенчи тази, а ние затова не взехме. Победните седи, направите. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Давайте до нас. Не, не. Аз съм здраво. Поддържаш персонал. Благодарим на спортните журналисти, че са сметнали, че нашето постижение през този месец е най-голямо. Такива награди така ни са важни за един спортист, защото така олицетворяват признанието на хората, които се занимават със спорт в България и ни дават сили да се бореме за нови успехи. Ами ние продължаваме битката в първенството. Тази година нивото на волейболното първенство е изключително силно. Първите 8 отбора са доста равностойни. Отчертават се доста интересни плейофи. Ние за сега удържаме първата позиция в първенството. Имаме още 4 мача до края и се надяваме да завършим на първо място, за да имаме предимство в плейофите, като домакински срещи. Така че тепърво предстоят битките в волейболното първенство. До края на април месец ще стане ясно новия шампион на страната. Не мога да кажа, че се притесняваме. По-скоро се притесняваме, ако имаме мачове, които ние играем слабо, защото тази година имаме 2 загубени мача. През цялата година, заедно с контролите, купата на България. Така че тогава играхме слабо наистина. Загубихме от ЦСКА и Нефтохимик и според мен те са основните конкуренти за шампионската ни титла. Имаме проблеми и мисля, че повечето отбори имат такива хронични проблеми, които в края на първенството се обаждат. Не са сериозни, но така ни ограничават като възможност. Мене ми ограничават като възможност за избор. Имаме проблеми с основни стезатели. Древни неща, които се опитваме да оправиме, за да може плейофите да са здрави всички. Ами определено Дунав, защото ние ги побеждаваме 2 пъти с 3-1 и 3-2. А Марек до сега сме ги били 3 пъти с по 3-0, нали, ако гледаме резултата. А Дунав са по-опитни отбор. Марек в момента напуснаха основни фигури, така че в момента те са според мен така по-лесен съперник. Но най-вероятно на 8 място ще се качат Дунав. Но това е един от проблемните мачове този сезон. Отбора, целият отбор, с изключение на 2 състезатели, беше буквално 10 часа преди мача беше на системи, защото имахме вирусно заболяване. И отбора на Перник, ръководството, ние ги помолихме поне 2 дена да отложим мача, за да можем поне да ходим, нали, на игрището. Те се съгласиха само за един ден отсрочка, което нас ни беше много трудно да играем. Момчетата бяха в много лошо състояние физическо и здравословно. Това беше причината за този развой на матча 3-2 за нас. В момента сме здрави и мисля, че ни бъде доста по-трудно. Отборът е повече от готов. Ако тази година участвахме, сигурно щяхме да постигнем успех и там, защото отбора е добре селектиран. Тук е въпросът дали ние ще успеем да запазим тази селекция за следващата година, когато ще участваме в европейски турнири. Ще направим всичко възможно да ги задържим всичките момчета. Ще бъде много трудно, защото те са доста ухажвани от други отбори, но ако успеем да запазим ядрото на отбора, мисля, че имаме успехи в европейските турнири.